Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ви предстоят наистина много забавни мини-игри. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тях, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. А сега, приятно гледане! Бомбички! Добре, да видим сега! Ако аз съм бомбата, в крайен случай ще вървя до турбо, защото той е скалахари. Дано не са много бомбите само. Я да видим. Бомба съм. Така, удри. 4 бомби. Майко. Добавили са нови дизайни. Това ме кефи. Е, не, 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 моите са тук. Опа. Абе, турбо, вие как нямате бомба? Аз се отдави! Отдави се! Аз се отдави! Абе, ти не можеш да плуваш! Не, на 9 години съм. Мегата успя да го излъжа. Така, окей. Тия гръмнаха. Не съм аз. Супер. Така, много бомбички оттам. Махам се. Сега ще станем на 10 човека. Добре, не съм. Не мога да повярвам. Опа! JBO, разкарай се! Така! Измъкнах им се! Не мога да повярвам. 23 секунди обаче, това е твърде много. Накъде? Ей, там са! Добре, на тази страна, тръгвам. Умирайте! Аз ще карам за те, това тук дебелия се васт. Не, так и къш. Добре. Лека бомба. Добре, да я. Боже, господи. Много са. Кой предложи да сме скалахари да му махне моите лица? Басет. Не, стига. Стига се ми го махали. Не. Знам да ви предлагам да влезеш в датабазата, да намериш Весел Каличев и без да искаш да натиснеш Delete. Или да му оставиш една отварачка. Абе, я махнете, бе. Аз мога и повече да му оставя. Той ще възползва и ще я поръча и ги продаде. Yes! Yes! Мале, как му върза на ръмито. Не съм бомба! Да, не си. Удави се! Удави се! Бягай от ръмито. Бягай за тебе. Трябва да го лъжиш. Да, знам. Лъжа го. Бягай. 20 секунди, това е много! За тази умряла карта... Не, аз бягам, ама... Картата е твърде гадна. Оп. На тази страна. 9. Моля ти се, колички, не ме предавай. Yes! Айде! Честита ми победа! Мъчкай! Сто ми скочи, бе. Ей, много искаш. Хайде, втори рунд. Така, ще започнем ли като бомба? Не! Супер! Човек, аз съм толкова напрегнат от преди, направо не мога да се успокоя. Кой? Майка! Айде, Ивче замина! Майка, ти не знаеш той как ни влезе? Не искам да знам! Той не пита, той направо влезе. Айде, Турбо скалахарите! Не, ела тук, питам. Колко жалко, само се опитва да ги докосна. Бум. Ай, защо съм аз? Рейсъре, поеми! Така. Не. Къш. Няма да стане тука при мене, съжалявам. Не се давам толкова лесно аз. Опс. Мани! Ей, тука зад дървото ще се крия. Така, чакаме. Няма никой да дойде, добре, потеглям. Ако случайно се падна аз... Абе, защо го казах? Я, чакайте. Таки, взимай! Не! Предаде ми я. Ей, гадно, таки, къш! Бягай. Така. Вика, таки. Мега, здравей, мегичке.
Мега ще излъже. А така ли? Така ли? Ще излъже. Ще ти прережа пътя. Нека. Излъга, излъга. Верно ли? Не! Скъп! Не бе, не бе, не бе, не бе, пич! Това е последен рунд! Къде е скала? Къде е скала? А кой е той тука? Той само се фасна остана. 19 секунди. Бегай, бегай. Мам, ще избягай, да? Бягай! Не! Бях и на толкова! И на толкова бях! Човек! За малко да го спечеля! Айде, Васе, давай да не те бутам. Давай движение. О, да реме! Пиша по телефона, с висока скорост не се кара, докато си с телефон. Ударите. Ударите. Един кара в насрещното. Лети, лети! Яда Коледа. Не! Васе! Чарли! Аз тебе тук много обичам да те изхвърлям, нали знаеш? Майко, как ще изхвърля? За... Човек как се задържава? Айде! Кой е той? Не, не, обърни, обърни, кола, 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 кола! Бързо, бързо! Някой да ме пусне, някой да ме пусне! Моля ти се, моля ти се, каз, каз, каз! Заповядай, Васе, е, не можа. Дадох ти буст, бе. Турбинке! Кой той е тука синя? Лекова се е. Той лека ще ми вика, така ли? Така ли? Я ела тука сега моето детенце. Фузи, ела ми с този SR80, ела ми с този SR. Ела ми фузи, 6 човека, това не ми харесва. Yes! Скълче, я настъпи педала, бе. Ох, сърби мушенцето. Защо? Не ми харесва, че има някакъв зеленушко зад мен. А, това е турбото. Не, фузи. Шпич, разкарай се. А, не. Той е тука, не ме кефи. Така. Добре. Вече... Трябва да настъпя педала много тежко. Така, разкарай се, разкарай се. Добре, браво. Алте. Анди, как оцеля? Хубито падна. Хора, осъзнавате ли, че останахме само ние четиримата? Айде, турбобискала. Аз съм да отмъщавам на един човек. Мако! Ай, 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 ай! Yes! Каз, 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 каз! Спечелих! Удри! Леле! Добре, поне един рунд искам да спечеля. Отборно ли е? Не, не отборно. Ай, защо са толкова тъпели тез? Ако до сега ни е било трудно, е сега вече е невъзможно трудно. Ау, има някой с теслите. Да, има хора с новата кола. Тях ще ги търбушим лесно. А, крисак! Мали! Айде, рейзера замина. Не. Ванка, бягай, бягай, Ванка. Той е с драфта. Човек, аз тука ще бягам просто. Мали! Мали! Мале, това драфтър колко е тежък. Бой! Бой! Право, каски, не е право! Не е отборно, не е отборно.
Чакай хромото! Так, сега да те подхлъзнаме. Не стана работата. Абей, таки! Мерси. А, турбо! Мерси, аз ти помагам ти! Василе! Какво? Убих ли те? Чакай. Я гледай какво му причинявам. Живей. Не, какво стана? Пъкнахме! Брат! Човек! Видяхте ли го това? Опа! Скъла бъгна! Опадна! Окей, имаме победител! Новият шампион в тежка категория. Категории, какво казах? Къде е скъла, бе, човек? Брат, не мърдай, не давай газ, нищо не пипай. Гаси двигателя на колата. Трубо ще паднеш. Падна ли? Не! Турбо! Айде, битела замина. А, не, сега ще се боря за победата. Румче! Здравей, приятелче! Айде! И Ивчо, и Турбо. Абе, Иванек, защо е толкова тежък? Сено в слон се блъскам. Така... Не. Разкарайте се, бе, хора. А, така, падай, Ванче. Ай, тоя пич тука. Разкарай се. Ох! Тези големите трябва да разкараме, че... Те нещо не ми харесват. 8 човека сме. Хайде бе хора, Ивчо, моля ти се оцелей по-дълго. Ето го Ивчо. Здравей. Здравей. Леле! Махо! Мудри! Ох. Ох. Майко, той как му даде, така не съм... Абе, зеления цвят, нещо е по-различно зелено. Ох бе! Добре, аз съм близо до черно, тъй като ако се падне... Червенко. Добре. Иване! Ух! Това беше на косъм. Аз не съм цъкнал канект и искам да влезна в сървъра. Браво! Розовко. Айде, умирайте! Браво! Добре, бе, човек, две червени минах. Червеното, което имах... Така... Сега ще бъде... Зелено. Опа! Падайте, момченца. А така, 7 човека. Идеални сте ми. Такито е с много лека кола. Омегата падна? Как? Червено. Върти. Тия се блъснаха и двамата. Идеално. Севасти GBL как излетях. Този там нещо не движи обаче. Нещо май заспа. Не е заспал. Кемис. Жълто. Ох. Паси! Таки! Къш! Такси! Такси е не таки! Такси! За мене е таки! Това е расизъм. О, той взе буста. И нека вземе. Обърни го. Давай. Грин. Мръсен! Това накрая не беше никак приятно.
Надявам се обаче епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!